Що се отнася до затварянето на границите, на практика ни осъществяваме 100% контрол на нашата граница с Турция и на привход от Гърция. Нека да имаме предвид, че границата ни с Гърция е вътрешна граница за Европейския съюз и там изискванията са съвсем различни. Ние не смятаме да променяме режима на нашите граници, такъв какъвто е в момента. Контрола, който осъществяваме, може би най-стриктния, който се осъществява от европейска държава. Нещо повече, ние не просто контролираме на вход влизащите, ние провеждаме и допълнителни интервюта, за да можем да идентифицираме тези, които влизат. Разбира се, не успяваме на 100% да се справим с целия поток, затова другите ни усилия са насочени към овладяване на нелегалната миграция и това, което сме постигнали, което е може би уникално за нашия опит, че ние успяваме и правиме го доста ефективно, задържаме лицата, които са преминали нелегално, както във вътрешността на страната, така и на изход към Сърбия. И това е може би нашия така български пример, който даваме, за да можем да овладяваме тези потоци, които се насочват. Възможно е така трафикантите и мрежите, които изграждат, да пренасочат част от потока от Гърция, но това е теоретична възможност, която ние обсъждаме и в контекста на възможния ни отговор. Видяхме го с очите си миналата година, тогава, когато наложи строги мерки на един маршрут, той се пренасочва в друга посока. Но не случайно и преди малко комисар Аврамопулос каза, ние наистина се справяме предварително, имаме готовност да отговорим на всяко едно предизвикателство. Само да напомня, че този план, който в момента актуализираме за справяне при неочаквано развитие на миграционния поток, е готов за нас от миналата година, от лятото, края на лятото от миналата година. Тоест ние от тогава имаме готовност и знаеме какво бихме направили при промяна на ситуацията. Разбира се, международното сътрудничество е много важно. А що се отнася до борбата с трафикантите и трафикантските мрежи. Това е последователна политика наша още от миналата година. Поредица от специализирани операции сме организирали и национални, и регионални. И внесахме законодателни предложения, които завишават санкциите. И сме безкомпромисни към всеки един от нашите служители, който се явява по някакъв начин подкрепящ тези трафикантни мрежи или участник в тях. Знаете, че само преди няколко дни при резултат на такава специализирана операция петима души бяха задържани за да служители от Свиленград, за да можем да спрем тези потоци. Опитваме се и си сътрудничим с Гърция и с Турция. Решенията на един или друг европейски формат може да бъде взето само като сведение, а не като задължение. Има покана за такова участие на среща, но ако бихме участвали, то би било само за да се информираме за тяхното предложение. Към момента информацията, която имаме, не изглежда приемлива и не съответства на нашето виждане за политиките, които трябва да провежда Съюза. Първо нещо, което трябва да направим е да подкрепяме Гърция в усилията и да се справи с този проблем. Това е най-важното. Те са наши съседи, наши европейски партньори.